Украина в НАТО. Какви са алтернативите и развръзките? Коментар на дипломата Иван Анчев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Знакът на тази визита в България и вашият прочит, господин Анчев. Тази визита, според мен, има два аспекта. Тя е знакова при всички положения, тя е историческа. Тя е знакова към целия демократичен свят. Защо президент Зеленски избра именно България? А не Румъния, например. А не Румъния. И защо България е втората държава след Полша? Знаем какво прави Полша в тази война, която се развива в момента в Украина. Едва втората държава от източния фланг на НАТО, която президента Зеленски решава да посети. Затова е знакова към демократичния свят, че България има своето много значимо място в подкрепата и помощта, която се оказва към Украина. Върна ли се България на дипломатическата карта? Моля? Върна ли се България на дипломатическата карта? Да, това е втората карта? Част. Защо определям като историческа? Аз чух преди малко господин Тодоров, той каза, че историческа е силна дума. Аз съм съгласен, че да се определя сама по себе си като историческа е леко завишено като оценка, но тя е историческа в конкретен аспект. Тя е историческа в аспекта на мястото на България в НАТО като един надежден и сигурен партньор. Последното подобно действие, което доказа важността на България за НАТО, тогава България още не беше член на НАТО, е решението на президента Иван Костов за бомбардировките в Сърбия. Това беше историческо решение, това беше важно решение и това даде мястото на България в НАТО. Посещението на президента Зеленски именно по същия начин препотвърждава важната и решаваща роля на България на източния фланг на НАТО, защото години наред тази роля беше неглижирана и умишлено подценявана от наши държавници. Господин Анчев, а как приемате и как разчетохте срещата между президента Радев и президента Зеленски? Там имаше остър тон, но преди това нека да припомним част от срещата и продължаваме разговора. Заради предоставяната военна помощ, украинският и българският президент влязоха в тежък разговор. Аз не приемам предоставянето на въоръжени боеприпаси, особено от резервите на българската армия. И мога да се обясня защо. Защото и аз като вас, като президент и върховна главнокомандващ, имам ясни отговорности, отбранителните способности на въоръжените сили на България да ни отслабват. Този конфликт няма военно решение. И все повече и повече оръжие трудно води до това решение. Виждаме вече година и половина. Ние очакваме да има решение, но то не се получава. Не дай Боже трагедия! Ако не дай Боже стане трагедия и вие сте на моето място, и ако не ви помагат с оръжие хора, които имат общи ценности с вас, какво ще правите? Ще кажете, Путин, взимай български територии. Не, вие като истински президент няма да допуснете компромис с държавата, с суверенитета си. Аз съм убеден, че Украина и Европа трябва да имат общи ценности. И не може да бъде по друг начин, защото Русия иска да разруши НАТО и Европейския съюз. Това са техните цели. С аргумент, че трябва да се обсъди конкретно предложение, Радев прекрати излъчването от президентството. Но благодаря на медиите. Показахме ви част от срещата между президента Радев и президента Зеленски. Продължаваме разговор в студиото с дипломата Иван Анчев и вашият прочит, за който помолих преди видеото. Уви, това беше една тежка среща, тъжна среща. А очаквано ли беше това поведение от страна на президента Радев? Аз лично не очаквах подобно поведение, защото той се сблъсква втори път с нещо подобно, именно поражение в собствения си кабинет, в собствения си офис. Първият път беше с руския патриарх, който го нахока пред очите на цяла България, как не е достатъчно благодарен. И тропаше по масата. Този път получи точно от антипода на руския патриарх същият урок. Аз това го казвам с тъга, като български гражданин, при все, че аз не съм гласувал за президента Радев. Това, разбира се, не намалява по никакъв начин това, което се случи днес в българското президентство. Това, което български президент направи, беше да повтори наратива на Кремъл, че тук трябва да стигне максимално бързо до някакъв мир, до някакво мирно решение, независимо от това къде се намират руските окупационни сили в момента в Украина. Зеленски казва, ако ние искахме да воюваме, щяхме да влезем на територията на Русия. Ние защитаваме собствената си територия.
чисто от морална гледна точка, това са хора, които защитават своите домове, своите жени и своите деца. Така че те не са влезли някъде срещу някого да провеждат агресивни действия. Но в същото време, забележете разликата в посланията, които отправи премиера Денков малко по-рано и президента Радев. Премиерът Денков каза, да, мир, важен е, но когато бъдат възстановени изконните територии на Украина към 1991 година. Президента Радев каза, моля, споразумейте се възможно най-бързо. Тоест, споразумейте се с този, който е нахълтал в дома ти, който насилва семейството си, максимално бързо, докъдето е стигнал. Не, случайно Зеленски каза, ще кажете Путин, взимай български територии или ако това ви се случи на вас. Да, президента Зеленски, пак казвам, като българин, много исках да видя достойна позиция от българският президент, но президентът Зеленски даде един много добър морален урок, който дълго ще се помни, дълго ще се коментира. И затова ли беше прекратена тази среща за медиите? Тя беше прекратена драстично, да, защото просто се усети, че се губи почвата под краката. Баланс, губи се терен, да. Контрол. Така ли, да, господин Анчев? Да, а възможно ли е да има балансираща позиция, когато говорим за баланс прямо Русия? Въпрос, който също постави президента Зеленски. Мнозина ме обвиняват, но му определят като човек, който е доста краен към Русия. Аз, да, краен съм по отношение на Руската федерация, по отношение на нейната агресивност, по отношение на нейните изконно негативни действия по отношение на България. Така че аз не съм този, който ще призове за някакъв балансиран подход към Русия. По-скоро подходът трябва да бъде базиран на международното право. А именно спазване на международно признатите граници, което още и от Хелзинския процес и от преди това от предишни предходни... Какво би станало, ако Украина се присъедини към НАТО? С уточнението, че сега няма да се случи. Сега, чуваме го и от Столтенберг, чухме го и от Денков. Да, България е за приемането на Украина в НАТО, но когато войната свърши. Днес и в Народното събрание с 157 гласа за парламентът подкрепи членството на Украина в НАТО, без гласовете на БСП и на Възраждане. Без гласовете на Кремъл, искате да кажете. Така ли ги разчитате? Аз така ги разчитам, да. Да, Украина има своето място в НАТО. Украина в момента доказва своето място в НАТО, защото ако Украина няма място в НАТО, то тогава се отваря един огромен буфер от сива зона, който би бил рисков за европейския континент и за европейската система за сигурност в следващите десетилетия. Нека да не забравяме, че има Будапештенски споразумения от 1994 година, които Руската федерация гарантира териториалната цялост на Украина срещу предаването на нейните ядрени оръжия. И ако толкова много се преекспонира тази роля на Великобритания и на Съединените щати по отношение на помощта, която те оказват към Украина, е именно защото тези държави са гарант по Будапештенското споразумение от 1994 година. Тоест те изпълняват своите международни задължения, които ги имат по силата на това споразумение. Срещата във Вилнюс, какво да очакваме от тази среща? Аз мисля, че тази среща ще докаже, че НАТО е по-консолидиран, когато да било. Докато преди две години имахме НАТО, което един президент определи като организация, която е в клинична смърт. Аз смея да твърда, че в момента НАТО е една организация, която е с много широк хоризонт пред себе си. И от тази гледна точка ние може да очакваме една много по-широк хоризонт, по-голяма дълбочина на европейската и световната система за сигурност. Защото НАТО е преди всичко система за колективна сигурност. Член 5 какво представлява? Член 5 казва, че който посегне на териториалната цялост или по някакъв начин на суверенитета на държава членка на НАТО, той се изправя срещу целия алианс. Това е член 5. Защо толкова държат? Или по-скоро това е риторичен въпрос, но и Зеленски и Кулеба искат час по-скоро Украина да влезе в НАТО с ясното съзнание, че това няма как да се случи по време на война. По време на война аз не мисля, че е реално да се очаква това да се случи, но и президента Зеленски, Кулеба и целият украински народ вижда веднъж какво се случва в 1994 година, някакви празни гаранции за сигурност, след това 2014 какво се случва, след това 2022 какво се получи и те искат да гарантират на следващите поколения, че наистина ще влезат в един цивилизован свят, в една сериозна система за колективна сигурност и отбрана, така че този ад, който в момента изживява украинския народ, да не се повтаря никога. Самия Зеленски, да, каза днес в Националния исторически музей. Очакваме след няколко години да влезем в НАТО. Ясно е, че сега няма как да се случи. Да, влизането в НАТО е един много дълъг процес. Това не става просто само с
политическа воля, има и конкретни измерения, военно-стратегически, политически, граждански измерения, които трябва да бъдат постигнати, за да стане член от част от НАТО. Ердоган като медиатор, какво да очакваме пък от тази предстояща визита? Не би трябвало да се подценява ролята на президента Ердоган, още повече той излезе от тези президентски избори, които минаха преди около месец в Турция, още по-силен. Тоест той има един дълготраен хоризонт пред себе си. Той е човека, който може да подаде клончето на спасението, да казвам на мира, на спасението към руския президент Путин. Той е този, който може да гарантира под някаква форма и така добра как стабилност. Как го виждате? Да, това клонче. Интересно стана. Ами, вижте, първо да не забравяме, че Крим е една много интересна територия за Турция като цяло, не само поради кримските татари. Крим е нещо, което е много специфично в турската държавна система. Така че аз виждам възможността наистина през Турция да има някакво решение, но не бива да подценявам и други фактори, които също са възможни да се намесят в... Кои са тези фактори? Ами, например, имаше едно посещение, което не знам доколко беше добре отразено в нашите медии, на пратеник на Ватикана. Аз не това ще я да ви питам ролята на Ватикана. Роли също, да. При все, че всички, или поне много хора знаят онази прословута фраза на Йосиф Сталин, като му казали, че папата има някакви възражения срещу неговите действия в Европа, той казал колко дивизии има папата. Така че от руската гледна точка може и това да се помисли, но аз не бих пренебрегнал също подобни канали, които не са невъзможни. А как разчитате на финала на нашия разговор позицията на Кремъл за визитата на Зеленски в София? Ще ви я цитирам. Украина опитва да въвлече страни в конфликта. Ще ми позволите ли само едно изречение да вмъкна за нещо, което тук в преждеговорищия. Позицията на Кремъл чухме от господин Овчаров преди минути. От неговата уста всички тези наративи, които се леят из българското медийно пространство като другата гледна точка, ги чухме. Да, господин Песков днеска направи точно подобно внушение, че видиш ли подобно посещение цели разширяване на конфликта. А с какво точно го разширява това посещение, ние не разбираме, защото това, което днес се договори, това са неща, които са факт в нашето пространство през последните месеци, откакто имаме правителство на академик Денков и господин Тагарев като главен министър, което е нещо много добро. А ясно ли е съвсем на финала какво ще предоставим като втора военна помощ и трябва да приключваме? Ами, твърди се, че това е класифициран документ. Аз не мога да кажа какво ще се представя. Не знам, признавам. Но именно за това призовавам, защо трябва толкова да страдаме от такава секретност. Нека да кажем какво предоставяме, да знаем, че имаме своето достойно място в защита на Украина. Надяваме се скоро да разберем какво точно изпращаме. До нови срещи. Благодаря. Дипломат Иван Анчев, предаденето на РСГ, следват реклами и ви останете с нас.